Робсън, един от знаменитите треньори на националния отбор на Англия, който помни времето на баща ми. Да го споменем него. Божко Димитров Иванов. Замина се момчето коя година? 2007. Замина се на 66 години. И да кажем за Анчи, Анка Колева Иванова, най-хубавите приказки. Да ми живе и здраве. Още колко години, колкото си иска. До 150, най-малко.